Добре си чул. Не знам колко бързо го държа, смисъл и чувство, че като пише. Да, не опиша да лапам и затова не знам какво разстояние, ще го държал това го отмеря, обаче не кажа. Добре, аз съм Илян и такова съм алкохолик, извинявайте за това да не задължава да го кажа, като говоря пред повече от 5 човека. За това, което казах предния печал при мен, че си държал с човек, знаеш, че всеки си луска вече с лявата ръка. Само това ще кажа, защото всеки модерен човек си държи дясната на нишката, за да църти червен попичи, когато някой влезе в стаята. И мен често съм изървал, нали с Репо, замерен ли си за Репо, ничето. Но моите нишки. Искаш ли да излезем? Извинявай. Искаш ли да излезем после? Що сега говоря такова? Не бе, искаш, няма супер. Аз продължам 2 минути пауза и в принцип 2 минути са много, ще напесне 4 секунди, мен не трябва повече. Само че ще ти пробърна света да знаеш. Да, нали, какво така всеки си искаше с лявата ръка, защото не сме фащали наши, защото дясната на мишката, аз цъпвам червеното пичче, обаче лявата ми е нагоре и си гледам десктопи с надървена пишка и по време виза майка и ми гледа как аз си бия чеки на десктопа, която е една зелена тренорава, нали, новата в пичката. Аз гледам, аз се гледам, тройка, ами малко такова. Не е това, което си го мислиш. Да, нормално. Но те момичета, които влезнаха, искам да ги попитам нещо, извинявайте. Вие плакали ли сте след секс? Да, защото аз съм плакал след секс и... Не, това е напълно нормално нещо да се разревеш след секс. Напълно нормално да в смисъл, има хормони, има емоции, те топли грешки, но ни трепира в лицето. И по принцип, аз съм други с момиче такова, което е плакал след секс, то се напълно в реда на нещата. Така ли се казва? Не, по принцип, защото съм чел, че при певете на всеки 4 часа ревърт, нали? Да, ти пущо си спомням, така ще се правя секс пари. Не, за да правиш смисъл да се разревеш, беше неудобна ситуация, мене ме беше срам, аз не чувствах много колкото цялата си, защото аз плача, разбираш, след това, аз съм свършил и не ми е така някакси неудобно. Смисъл неудобно ми е, но... Абе, живота ти научава много неща, ти се научаваш след смисъл, дава ти уроци, не знам. Има ли нещо, който е плакал след секс в тази стая? Ето, виждате ли, нали, смисъл, нормално е. Подкрепете ме, напълно нормално и проучи на нещо, нали? Лично аз в цялата тази ситуация разбрах никога повече да не изпускам сапуна в обществената баня. Каквото е женщо, такова може да го помниш, изгледал как се извиняваш на това. Да, грозна работа. Иначе, като цяло, не знам вие как с нощния живот, мен въобще не е бил в дискотеки и като цяло, много раз дискотеките, особено Трезен. Трезен не мога отида на дискотека, ако отида Трезен, извиняйте, не ще прекъсна за малко, тъй като те предлагат нещо. Извинявайте, аз казвам не знам. Искаш ли кажеш нещо на микрофона? Искаш ли кажеш нещо на микрофона? Не, кажи ми, виж колко добре се чува, само кажи нещо на микрофона. Не, моля да кажи нещо на микрофона. Ето, ще ти дам за нас път искам само да кажеш нещо на микрофона. Искам само да кажеш как се казваш на микрофона. Да, искам само да кажеш как се казваш на микрофона. Нищо повече, само кажи как се казваш на микрофона. Не, секунда, сега ще ми кажеш, само кажи как се казваш на микрофона. Добре. Добре, вече ми подариш нещо. Не съм да ще взема. Без пари! Да, сме го взел. Ние сме професионални, аз съм такъв плача. Това ми казва да говори, ще казали толкова близко да снимам. Да, разбира се, винаги има нещо. Винаги има нещо, дай телефона, такова, не, помощ, това това. Никога вече не ми дава да бъркам. Добре, айде, дай ми отидем. Не знам, защото Не знайки. Си я мърдика да си. Само да е друго. Ще направим една реклама.
Ти как се казваш? Защо? Всички в тази стая искат да разберат как се казваш ти. Кажи му там едно име. По принцип, ако се казваш Иван, ще направя вътрешки Иван, защото е трудно. Както видяхте, това е общо взето едно успех с жените. По-големи шансове не съм имал. Това до тук се изчерпваме. Иначе на дискотека, не, ако отидеш трезво на дискотека, това е най-голямото нещо, защото аз имам чувство, че отивам в болница. И то не каква да е, ами психиатрична клиника, когато отидеш в дискотека трезен. Първо влизаш и някой момиче при тебе ти казва: изчакай малко, сега ще ви настанем. Много е една проблема, нали? Проблемаш били си вътре и по време в много от тебе има някакъв печат, и се тресе и получава някакви колбу. И ти не можеш да какво става. Винаги тези хора се заобикалят с може би една ръка разстояние, защото най-често идват при тебе, фащат се за тебе и почват да се тресат заедно с тебе. Ти седиш и гледаш и не знаеш какво да направиш, тъй като аз нямам някакво червен кръст обучение, не знам как да го направя първа помощ, не знам как да го там устав дишане. Има такива, които това там има втори филм, да има видеята устав. После, не, като цяло много грозна работа, мене последния път, даже преди ония ден, това е реална история, бях на дискотека и бях ми изгоних от дискотеката, защото не беше... Това знам, има някакво право в дискотеката, че не мога да влезеш с обръжда, нали? В смисъл, видиш още в дискотеката, охраната почва да опипва съвсем деликатно, нали, за да си помислиш и ти нещо. Той почва тък, поглеждате, аз го поглеждам, викам: оръжие носиш ли? Аз викам: само това се ми вика: тей от тук извъртеняк. Принципно неща и се тръгна, обаче бях с още две такова бях. Абе имаше някакво мъчка, някакъв рожден ден, искаше да си прави дискотеката, ще да разбера цялото такова празненство, цялото целия. Извинявайте, просто ми малко надълно да говоря микрофон, толкова близо да ме до устата. Чувствам, че ще ме влезе в устата. Кой номер си? 69-те, ако се питаш. И такова, не искам да разбера герно, защото те си правят рожден ден, те са се резервирани, те искат да си правят купона, охраната ми бие шамани, ми вика: бей от тук. И аз викам: не, слушай, и да се направя по-голям тежкар, му викам: слушай сега, аз такова съм бил в казарма, ти мисля, че не осъзнаш каква в момента ситуация, защото... Не осъзнаш ситуация, защото аз съм бил в казарма. В казармата... Не, разбираш, аз съм хора, аз съм подрезик, не съм бил казарма, но на това, защото той е някакъв напитан, който съм бил казарма, различни очи. Той седи и гледа тъпо, защото вече не осъзнава какво слушат. В казармата след зарядката в 4 часа сутринта тече сме 4 км и после старшината, като му каже: момчета, искам да си почистите оръжията. Аз отивах и си измивах ръцете. Добре, бро. Накратко обяснявам ви как гласувате. Пишете само номерче на листа. Номер 1 беше Павлен. Ако си спомняте, там се скравате и с другите неща. Номер 2 беше Ицо. Номер 3 беше Свен. И това беше Илян, който е номер 4. От 1 до 4. Да, може да пляскаме, да. Хайде. Добре, сега ще мина малко да ви събера гласовете и това е. Добре, спасибо. Приключваме!